Видео. Здравейте, върнах се. Или може би за още един-два клипа. Ще видим. Само преди да започнем клипа, абонирайте се и притиснете лайк бутона, за ако искате още такива видеа, защото бях постарял доста. Така, по-добре. Събори се нещо и аз не знам какво. Днес имаме пратка от Тему. Чува се колко... Има неща, които не са мои, но аз ще поставя тук. Не, ще поставя на леглото. Вече виждам първото нещо, което не е мое. Но няма лошо. Естествено, няма лошо. А това е именно за майка ми, понеже е учител, човешкото тяло. Нещо си там. Омага човек. Дали са ми стикер на горила. Аз си поръчах горила. Това трябваше да е на играчка. Защо ме скамнаха? Добре. Това е доставка за телефон. Ето. Пристига директно от Китай. Вчера пристигна. Оу. Това е удобно, бе, гайс. Това със сигурност става за телефон. Само че трябва да го разуча, защото нещо не го разбирам. Е така някакси. Да знам. Все едно. Първият артикул е готов. Ето това нещо. Да, ще ви направя ASMR. Това нещо е маска. Чакайте само да го отворя. Естествено. Не знам защо се взех, просто ме изкефи. 4 лева. За всеки един продукт ви излиза колко пари струва. Бях забравил. Може в обработката съм се сетил. Майна така. Не, наобратно. Как се прави? Не знам, много съм зле, знам. Май наобратно. Да, ама така. Здравейте. Imagine това, що си го купих и аз не знам. Чакай, забравих, че имам микрофон. What is this? Има около 2-3 неща само, които не са мои. Между другото съм в нова стая. Ако случайно не сте забелязали. Това откак се... И това е... What is this? Ясно. Това е за баща. Още един такъв плик. Нещо от някоя поръчка. До края на видеото мисля да седя с тях. Яки са. От Тему са все пак. И затова са яки. Май има нещо друго вътре, не.
Добре, падна на земята, ама по-малко. В момента толкова... О, това е много яко, това е много яко. Завърнах се. Просто реших и така. Най-вероятно тук е имала една много яка музичка. И така, нататък. Леко помърна камерата, но няма проблем. Така. Това директно падна някакво лепило. Това директно, така късам, се тази връвчица си го връзвам на... Ей там, да, така. Do not disturb, I am gaming. Leave food and drink at the door, then go away. Enter at own risk. Да. Падна ми кабела. Чудесно. Нищо не се е случило. Просто някаква опаковка. Най-якия кълъв, който после си го слагам директно на телефона. Купил съм си 2 кълъфа. О, този е много добър. Много добър, бе, брат. Утре учим 100 кълъв. На даскал. Или пък с другия. Всичко пада. Ма няма значение. Следваща пратка. Така. Портфейл от Тему. От Тему, естествено. Тему is the best. Е така, микрофона. Опа. Добре. Леки. Така. Ето го. Само да си вдигна възглавничката, която май от Алиекспрес. Маля. Гледайте колко много джобове. Някакви скрити. Перфектно. 2 броя стикера на Левски. Но са се огънали, естествено. Не знам как в Тему има стикери на Левски. Шише. Да, шише. Да. Добре. Добре. Така. О! Върталка. Такова в шише винаги съм искал да имам. Яко. Какво за бога е това купче, бе, брат? Не мога. Малко положих усилие. Сетих се ясно, бе, брат. Мале, изплатих се. Ма няма значение. Подбираме цаките. Ама защо е толкова малък, бе, брат? Това... Да... Това пречиства въздуха в някакви цветове, много яко. Даже току-що ми писаха от Тему. Естествено. Не. Писаха ми от Тему, в жест на нещо си, вземете нещо си. Нещото, по което всички поудяха. Годжи. Да, знам, не е Годжи. Гонги.
Не знам защо го купих, най-вероятно ще го подаря на някой, но го купих за 9 лева. На. Ще се опитам. Да, знаеш какво? Ще се опитам. Между другото, чакам още една пратка от Тему. Така че ако ви е харесало видеото, пишете долу в коментар. Аре бе, брат. Това Годжи, аз му викам Годжи. Спокойно. Гонгер. Омага. Боко. Така, пробвам. Не, няма да стане. Така, нареждам ги, защото няма как да стане. Няма да го играя това тука. Това между другото нещо ме лепи, не знам що. Следващия артикул от Тему. Калъфа много искам да си го сложа. Може би другия ще е по-як, но и това е много добър. Това най-вероятно си мислите, че е декоративен кактус, но не. Това е химикалка кактус. И сега ще кажете, imagine тази да си е взел химикалка кактус. Ще видите по-нататък каква химикалка съм си взел. И после ще кажете imagine. Така че, wait. Химикалка кактус. Добре, вкарах. Махам го. Следващ артикул. Рандом зарядно за телефон дълго 2 метра. На леглото ми е бардак. За Imagine. Бате. Това някак си струваше 6 лева. Диба. Дори няма да я отворя, защото е просто обикновена химикалка. Виждам, че остават още само 2-3 артикула. Това някъде е там. Да, е така, е там някъде. Искам да се вижда. Е там някъде. Ще го сложа и ще си слагам телефона. Ето как изглежда. Много ме кеф как ме бяха сканали за горилата. Химикалка за телефон. Когато са ми мръсни пръстите, просто да таковам с химикал. Та всъщност е и за рисуване, но аз няма да рисувам, защото съм готвич. Следващ артикул. Това си го слагаш на телефона и ако ти загрее телефона, това и така прави, че ти охлажда телефона. И дойде бонус 3 пакетчета с такива за пръсти, за палци. Ето, гейминг. 3 пакета. Яко. Забравих, че няма повече неща. Така. О, видях едно от нещата, които исках. Всяко дете иска едно определено нещо. Но не и аз. Аз просто го купих, за да се ебавам с учениците ми. Да, ебавам. Но още. Това actually малко боли. Искам да видите опаковката. Изглежда се едно зрънчево, брат.
Аз прорязах ръката. Прорязах се. Готово. Добре. И последният артикул, който ми е наистина най-любимия. Кълъв за телефон. Хиперизвестен в момента. Мега як и с големи предпазители. Don't touch my phone. Това е хипер якия. Много як кълъв. Има предпазители отстрани. Би трябвало някак си да се вижда ето тук. Има си за камерата, аз съм си поръчала за моя телефон. И се надявам видеото да ви е харесало. Абонирайте се и лайкайте за още такива видеа. А от мен, чао!